Здравейте, това е Nike Plus Air Max 2013. Това е дамски модел. 38 номер, лилав. Има програмка, прозрачна, с мрежеста повърхност и вафлената структура. Вафличките, така наречени. По-интересно при този модел е, след като се махне на лявата маратонка стелката. Отвътре има място за най-новата система на Nike, която е Nike Plus, който представлява нещо подобно на това. Ето това е схемата. Иначе казано, в маратонката се добавя един чип, с който имате директна връзка към вашия iPhone, iPod Touch, iPod Nano и така нататък. И това са тия гривничките, които са на Nike. И това дава информация за всяко нещо, което става с крака и по време на ходене. И тук вътре се слага. В момента няма да ви покажа. Другата седмица ще ви покажа. Това е модела. Току-що пристигна. Ако искате да видите други разцветки на модела, заповядайте в Кетчуп.bg.